Библейски сюжети в музея. Днес аз ще разкажа за 3 експоната от Руския музей по библейски сюжет. Леонардо да Винчи, Мадона Бенуа. Смисълът на картината стои в изобразяването на житейска сцена, в която млада майка се играе с детето и му подава цвете от кръстоцветни. В християнската иконография кръстоцветът е символ на предстоящото разпъване на кръста на Исус. Мадона обаче не вижда в това никакво послание. Тя е безгрижна и щастлива, за разлика от обичайния тъжен образ на Богородица в изкуството. Леонардо да Винчи е италиански енциклопедист от епохата на зрелия Ренесанс, който е разностранен творец, художник, изобретател, инженер, скулптор и архитект. Ето още една негова картина – Мадона Лита. Основната идея на художника е да предаде чрез картината майчината любов към детето, да покаже, че това чувство е най-истинското, най-искреното, най-дълбокото и най-съкровенното. Джовани дела Робия. Рождество. Скулптурната композиция представя библейската сцена на раждането на Исус Христос. В центъра на картината на фона на рождественската ясла е изобразен божественият младенец, легнал в яслите на купчина сено. Отгоре над него, с любопитство гледайки на роденото дете, символичният бол и магаре са навели главите си. Джовани дела Робия е италиански скулптор от епохата на Ренесанса, който работи предимно с керамика. Благодаря за вниманието.